Здравейте хора, аз съм Мистерио без БГ и днес ще изядем една ложичка оцет, както се вижда. Надявам се да се вижда камерата, защото малко ми е трудно в момента. И надявам се клипа да ви хареса. Малко оцет, след малко ще го изчистим. Ябълков е. Не знам, може да... Не знам кога може пак да участвам в Running Stars. Running Stars, защото даже им не знам. Ето я. Не мога да ви я покажа много добре, но се надявам да я видите. 3, 2, 1. Здравейте, аз съм Мистерио без БГ и преди малко видяхте как изяждам ложичката оцет. Не го правете, доста е кисело. Надявам се клипът да ви е харесал и до скоро.